Гледаме ТВ 7, етаж 6, апартамент 5, коридор 4, стая 3, легло 2, възглавница 1. Излитаме! Водещия Мартин Карбовски и гостът му продуцентът Росен Цънков ще ни изстрелят в силиконовата орбита на поп-фолка. Вярвам, че си казал, който изпълнява чалга България, трябва да осъден на смърт. А да? Който е слушан на 20 години затвор. Ами аз след това си, даже тези, където ги осъждаме на смърт, трябва да ги мъчиме малко преди това. Убийства, мъчения, Кръстев. При тези репресии нищо чудно чалката да поиска политическо убежище в Брюксел. Така да е. Стига само, те са ни штракали с пръсти време и ние малко да им по-штракаме. Трябва да ги мъчиме малко преди това. Да ги мъчим. Ами така да ви вадиме ногтите, зъбите. Идеално! Аз знам едно. Още по-жестоко мъчение за чалката. Да забърнят силикон. Геро, казвал ли съм ти някога, че си завършен съдист? А, що? Ами така да ви вадиме ногтите, зъбите. Тези, които са с пръсти, какво ги правим? 20 години затвор. А, така! Оле-ле! Останахме без футболист. Ти остави футболистите, ами шефът им Боби Михайлов ще даде фира. Мене, ако питаш, Кръстев, за този танц на Боби му се полагат минимум 30 години без право на обжалване. Аз знам кой ще му е сакилийник. Краси Аврамов. Ай, честито! Покрай тази чалга сме на път да останем без глас. Краси! Научи ме на нещо! А ти умееш ли играш? Аз научи ти какво умееш. Трябва да ги мъчиме малко преди това. Ами така да ви вадиме ногтите, зъбите. 20 години затвор. Да. С мъчение за това. Да, строго... мъчението е си диси 24 часа. Их, знаех си! Голямо кофе не ще падне. Направо красота. Едва се сдържам да не затанцувам. Други идеи? Чалгаджите да се избиват масово на стадион Васил Левски. Да, пред много хора, за назидание. Те и без друго до сега чалгаджиите пълнеха стадионите, сега пак ще ги пълнят, но по хубав повод. Чалгаджите да се избиват масово на стадион Васил Левски. Да, пред много хора, за назидание. И така имаме новина. Чалгата се здоби със своя Хитлер. А знаеш ли, Геро, че чалгата си има и своя Сталин? За професор Юлиан Джугашвили ли говориш? Так точно, молодец. Молодец, дорогой му. Спасибо. Непрекъснато от екрана те мачкат с присъствието си вампири, пияници, лигави чалгаджийки, идиоти, изроди. Професор Вучков и Росен Цънков можеха да регистрират гражданско движение и да се явят с него на предстоящите избори. Движението би могло да се казва Асоциация за законно изземване на силикона, съкратено АЗИС.